А сега, уважаеми дами и господа, минаваме към режим на гласуване за първия вот на недоверие към кабинета Борисов 3. Моля, гласувайте. Идеално! Прекратете гласуването, покажете резултатите. Днес парламентът гласува вот на недоверие към третия кабинет на Бойко Борисов. Опозицията гласува стегнато под строгия поглед на червения вожд Корнелия Нинова. Всички са под строй и готови за борба. Много ми напомня конгрес на БКП. Ние сме на всеки километър. Ау, спреца! Е, на това му се казва синхрон. Гласувайте, другари, да си върнем властта. И само да не объркате копчето. Вотът очаквано не мина, въпреки мрачните прогнози на един от министрите. Кажете ни сега, вота на недоверие днес ще мине или не? Ще мине, разбира се. Тоест няма да мине, разбира се. Не трябва. Да, за министър Каракачанов вотът наистина ще мине и ще замине. Ще мине, разбира се. Тоест няма да мине, разбира се. А след неуспешния вот, опозицията в лицето на Славчо Велков се закани. Ние отиваме, вървим напред. Това няма, това е първия вот, но вероятно няма да е първия. Колко за колко? Така е, това е първия вот, но няма да е първият успешен. Това няма, това е първия вот, но вероятно няма да е първи. Ко? Не. Накрая извода е само един. Когато управляващите искат да си запазят властта, а опозицията да я вземе, залата се пука по шевовете. А когато трябва да се работи за народа, залата е празна като предизборно обещание. Ай, чути то! Е, значи поне в едно нещо управляващи и опозиция имат синхрон. Има такива вотове, че някои депутати съвсем забравиха как изглежда парламента отвътре. Крайна сметка, вотът не мина благодарение на нашата агитация. Не точно нашата, а на агитацията на нашия Цветан Цветанов.